Тук започва забавната част, защото в тези предложения може да се включи цялото семейство или приятелите на вашите деца. Започвам с първото предложение, което ще е подаръка на моята кръщелница. Това е обучителна система с устройство и обучителни карти, които са супер интересни, защото дори моето дете, което на 11 месеца, се впечатли от звуците, които самите карти издават. Тези са на превозни средства, животни и предмети. Купих и допълнителни 112 карти на музика, емоции, храни и части на тялото. С тези карти ще подпомогнете говорното развитие на своето дете. Следващото предложение е за деца над 3 години и 5 души могат да играят тази игра и се казва Лов на таласъми. В нея има вешник, в който трябва да ловите все едно от таласъмите. Има и подаръци, които децата, тока на часовниковата стрелка, трябва да изваждат, за да могат да пъхнат таласъмите в съответния дрешник. Последното предложение за подарък е така нареченото предизвикателство думи. Тя е подходяща за деца над 6 години. Също може да се играе от цялото семейство, от приятели. Печелившия трябва пръв да изпише думата с плочките, за да спечели играта.